Радио Бинар. Много съм щастлива, че влизам рязко в работния процес. Записвам, разбира се, всеки ден, всеки час, веднага след кацането ми, след 20 часов полет. И разбира се, с една ключова новина, която ме застигна още в Сао Пауло, Бразилия, за което така почти вдигнах едно малко парти, микрофония, нещо се случва. Какво Антония Мила, моя приятелко и колега от Българско национално радио, създадоха социална мрежа за какво? За какво? За пияни. Защо го споделяме днес? Защото Алелуя. Е петък. Петък почти вечер. В петък какво правят хората? Излизат, консумират. Поне нормалните хора излизат и консумират алкохол. Да. В близки, не чак толкова близки заведения. Кое всъщност е толкова важното в тази социална мрежа, която ще бъде достъпна само за пияни хора? Колко пъти, приятели, сме пращали SMS-и, опитвали сме се да се обаждаме и какво да комуникираме с други хора в пияно състояние, не трезво. После сме виждали какви поделяния и какви информации така сме шервали с човек, който спи и не е пиян. Да, или пък да кажем с някой, с който си разделил преди 10 години, чрез бой и сте лежали в районното и никой повече също... не искаш да го видиш и след това да, му звъниш пиян дължи пари. Той ти дължи пари, да. И ти на него, съответно тече и кратко следствие по тези въпроси. Но ти в това щастливо състояние и опиянение решаваш да заявиш своята любов и готовност да продължите съвместния си живот. Заедно, какви ли не други неща знаем, освен обяснения в любов има и заплахи, някои хора се обаждат, заплашват, други плачат по телефона. Затова е хубаво да сме в синхрон с съответния човек, с когото се опитваме да общуваме, а именно или трезви, или пияни. Смисъл... Да, т.е. и двата източника на двустранна комуникация да са в едно и също състояние на духа. Да, и за това уникално приложение, за което говорим, достъпът е възможен единствено и само след като се отчете високо съдържание на алкохол в дъха на собственика с този уред. Почти съм убедена, че в момента ни слагат някакви много интересни звездички или сърчица около нещо друго е, да, размазат ни лицата. Снимка Reuters, това са сериозни медии, знаете. Източници и Reuters, ето тук се показва телефон с това приложение. Значи, вие след като го имате, просто издишате в апарата, то отчита високото количество. А това си един като дрегер, да. Да. Приложението предлага карта, в която могат да се видят къде са най-близките потребители. Разбира се, защото след кратко общуване, нали? Да. Ти желаеш да се срещнеш с въпросния човек. Да, така е. Услугата предлага още игри, звънене и други екстри. Значи това по този начин се казва. Ливър, което е като препратка към черен дроп един вид, само че не е точно, нали, по същия начин. Се грижи и за сигурността. Автоматично всички следи от вечерта се изтриват, за да не злепоставят потребителя. Тоест, ако решиш, че не искаш да пазиш тази информация... Този общи чатове, може би снимки, видео. Това е много хубаво, защото, примерно, има други социални мрежи, в които нещо изпратиш ли го. Сега, Лива ще върви това, което се опитахме да обясним, в комплект приложението с това устройство тип дрегер, който се включва в телефона, ето тук. Просто искам да е технически ясно, че няма шега, няма измама, нали? Защото може много хора да искат да си го поръчат това приложение. Да. Ами много е хубаво, аз може би така едините летни месеци, защо да не си го поръчаме, Бела, но говоряки за пиене, за алкохол и за такива неща, няма как да не поговорим и за храна. Малко странна храна, обаче не е това, всъщност трябва да го намерим къде беше, отваряме го. Значи съчетаваме сходни теми. Дете се храни с килими и дамаски. Шарлот не е останала безразлична към пухкави плюшени играчки, които лапала с удоволствие. Сега, аз не знам родителите каква роля играят, дали са насърчавали този процес на хранене или... Не знам детенците откъде, аз знам, че в щатите много така млади хора и не само, просто развиват много специфични за територията
такива отклонения и хранителни и всякакви нормалното. Да, примерно, синдроми. Да. Примерно в една страна от, на изток, от близкия изток, да кажем, няма хора, които да кажем да ядат дамаска. Или поне аз не съм чувала, докато съм чула за така по-развитите общества, много различни отклонения да. Се. Ами да прочетем малко. 4-годишната Шарлот Кук не може да спре да консумира килими и дамаски в къщата си. Слава Богу, поне само на това място, което може все пак да се контролира. Да се дезинфекцира. Кълпазанката е ликвидирала вече постелките на пода в хола, спалнята на родителите и стаята на сестра си. Ето виждате снимки на, да кажем, щастливото момиченце тук около изяданите стълби. Така. Футьоли, всичко, нали, което има някаква дамаска. Уточнява, че знаменитите настилки с по-къс косъм и без пух също се ослажат на момиченцето. Плюшени играчки, които излапала с удоволствие. Ние тук вече, нали, майката и бащата на Шарлот са се видели в чудо, защото детето не само унищожава системно декорацията на апартамента, а и го поглъща все пак цялото това нещо. Да, това, и могат, България... да го, могат да го вкарат в болница, да. Или вече в по-тежки състояния. Да. Ето. Сега, може би тук някакво... Наядено кученце, силно го показвам. Ако беше в България, силно щеше да има два или повече шамара. Така са ми свикнали сега, тук, тук в, като каква е молбата и каква е идеята на тези хора? Защо, в смисъл, не могат явно да се справят? Положението е много сериозно, много се притесняваме, че червата и ще се затлачат и така. Страх ни е, че някой ден може да заспи и да не се събуди. Е, добре, толкова раз не мога да си представя едно дете на 9 ли години, на колко, на 6 ли, да не можеш толкова да го заптиш, да не ти даде дамаската, смисъл. Не знам, те крайна са сметка, в... ако е въпрос за спасяване на живот, би трябвало да... Поред мен най-бързата идея е просто да ограничат достъпа, в смисъл да няма такива или, да, предмети. Да сложат, просто сложат дървена някакво ламинат, да, или нещо, но плочки. Няма как семейството да ги обаче това, което желая и иска, се обърнало за помощ към милозливи и състрадателни хора, които знаем в щатите са много, които да помогнат с пари, тъй като майката и бащата на Шарлот изнемогат финансово покрай грижите с момиченцето. Понеже по съвет на личния педиатър, родителите веднага трябва да откарат детето, нали, всеки път до спешното отделение, ако вдигне температура, ако повръща, т.е. той е някакъв постоянен стрес. Ужас, значи, какви неща преживяват хората. Да, ами да носи всичко да е наред и да имат пари да си направят един ремонт, да няма такива настилки и да си го заведат детето там някъде да го лекуват. Защото така, все пак нататък. Това, нали, ние сега се... представяме тази новина, но всичко си е сериозно и може наистина да доведе до фатален край. Да. Ами, все пак е петък, може би нещо за финал по-така ведро след това нещо да кажем. Внимавайте какво пиете, какво ядете. Това са важни. В устата изобщо като цяло е като важно. Като цяло, да, защото няма N-брой приложения, които да ви помагат и да ви съветват постоянно. Накрая... Между другото, това ме посеща за една много готина реклама на туалетна хартия. Няма сега да я пускам, защото не можем и да я намерим, но общо взето представляваше следното, като става въпрос за това, че няма всякакви приложения. Един мъж, който беше свикнал да използва таблет си за всичко. Например, жена му оставяше бележки на хладилника, той се подиграваше какви са тези бележки, тук има таблет. И всяко едно нещо имаше таблет, което можеше да се използва и като на хартия, той използваше таблет и накрая той влезе в туалетната. Туалетната хартия беше свършила. Повика жена си, тя му пусна таблета отдолу под вратата. Така че просто да. Нека да завършим. Цифровата ера има своите ограничения. Който е скочил, знае цената на това действие. Благодарим ви. До нови срещи на binar.bg. Благодарим на прекрасните и изключително симпатични, красиви и кадърни наши колеги Азат и да, Алекс. Да, поименно да назовем, кои визираме. Азат и Алекс. Да, просто исках малко да се натрупа все пак напрежение, кои са те. До нови срещи. На теб, Антония, ние отиваме да се разходим в петък вечер. Чао! Радио Бинар.